Многонационалната подготовка Черноморски ротационни сили Платинен лъв се проведе на полигон Ново село. Военнослужещи от България, Съединените щати, Великобритания, Румъния и Азербайджан заедно отработиха задачи по патрулиране, ескортиране, настъпление, медицинска евакуация и обезвреждане на сграда. От 27 юли към тях ще се присъединят и военнослужещи от Сърбия. Целта е да се повишат уменията на военнослужещите при работата им в многонационален екип. Във ВИП деня военнослужещите от 5-те държави показаха завиден синхрон, с което си заслужиха суперлативите както на висшето военно командване, така и на високопоставените гости. Вие сами видяхте динамиката, сами видяхте професионализма и трябва да ви кажа, че аз присъствах и преди това на самата подготовка, за да се стигне до едно такова ниво. Наистина хората се готвят и се разучава всяка стъпка, всяко насочване на оръжието се репетира няколко пъти, защото тук става въпрос за човешки живот и не само това, а за успешното използване на оръжието и постигането на целите. Оценката ми е изключително висока. Това беше добра работа за моето мнение и ще надявам се, че това е само първата година от наше участване и че ще се върнем в други години с повече войници, с по-голяма част на учение. Подготовката на военнослужещите преминава на 2 етапа. През първия, който се провежда от 15 до 28 юли, темата е подготовка и провеждане на антибунтовническа операция, а при втория от 31 юли до 15 август подготовка и провеждане на мироопазващи операции. Общ ръководител е полковник Явор Матеев, началник отдел съвместни съоръжения в Министерството на отбраната, който съобщи, че от тази година ротационните подготовки ще се провеждат на полигона целогодишно.